Здравейте хора, и днес ще снимаме на FC Mobile. Видях, че е излязъл нов евент и искам да отваряме малко пакети. Разбира се, не съм отварял цялото пакет, пазих за видеото. И просто допреди малко видях, че има нов евент и си викам да направя едно видео. Защото после, ако не отворя пакетите на видео, после ако тръгна да снимам, няма да имам да отварям пакети, ще играем само мачове и да. Това реших да поотваряме малко и да изиграем 2-3 мача тук. Нали го взех това, бе? Не, то тия са други. Но преди това нека отворим евента, да видим какъв е той, какво има в него и какво може да правим. Да имам да купя. Трябва да погледам какво трябва да правя, не знам. Тук да ги откликнем тези нещо. Нямам си на идея, ще видим. Тук какво ще става. Това какво ми иска? Това да спасне. И окей, тук взехме смяка. Плей, какво? Това матч или тренировка? Тренировка, не? Няма да се занимаваме с тези сега. Ще поотваря първо малко пакети. После ще видим какво ще правим. 105 до 111. Найс, да видим. Първият на такъв пакет е. Айде. Чудесна анимация. Еспаньол. Това ще го е най-редкото от екипата, да. Сега например да беше трейдабъл. Добре. Не да беше трейдабъл, ама... Добре. Бавно ми влезна да ми каже нещо. Окей, ето ми го отбора. Аз мисля, че го показах. Да, но аз показах ви, че си взех Хумелус и този най-накрая ми се купи. Чаках една седмица за него. Не знам какво става с този маркет. И тук при ексченджа пускаш, няма да имам за него. Това какво е? Пакетия. Тук. Отваря този. Сявам се падна. Тук. На какво показвам? Добре. От 105 до 111 трябва ми 107 плюс. Нямам много играчи, т.е. даже имам и други играчи. Играчите са ми тези, които не ги ползвам. 105, 104, 103, 103, 102, 102, така нататък. Няма сега да обяснявам колко овъра са. Имам ли нов екип? Не. Имам някакви с нови... Има нови бутонки. За какво са ми? Тия са по-яки. Нека отваряме пакети да видим какви пари имаме. Не пари, а средства за отваряне. Добре. Тук силва, чак,
отворя ето този пакет от 104 до 111. Ще отворим два такива, но преди това нека видим дали има някои други интересни пакети. И да огледаме тук. Не. Окей. Отваряме първият пакет. Айде, ей. Искам нещо добро, което да ми влезе в отбора. Let's go. Аре, локаут. Бразилия. Само 104. Само 104. Буквално видях икона, мисля, че ще бъде поне някоя 107-чка. Или пък там 107-чки бяха, нали? Но как не? Цак. Айде. Албания ще бъде това. Не мога да произнеса името. Боланга, нещо такова трябва да бъде, но трябва да нося 3000 такива, за да отворя още един такъв пакет. Или пък те вече тези пакети свършиха ли ми? Мога да отворя още един, но нямам такива точки. Като са геймс, такива работи. Не са ми интересни да видим тук тези неща. Те тук не са кой няколко интересни. Айде, от 105 до 111. Надяваме се на нещо добро. Хайде, бе. Дай ми нещо за видеото, бе. Аре, бе. Шотландия. Сием. Някакъв... 106-тичка. Чакай, ако има масчарантовци, този ще ми влезе в отбора. Да, имам ли е въпросът? Имам ли? Не. Ще трябва да си взема така от някъде. Но, нека да вия тук. 1, 2, 3, 4. Трябват ми още 6 играча над 100 овъра, за да събера 10 000 и да отворя пакетът от 105 до 100. Там колко беше, разбира се, ако не са го махнали. Защото ако са го махнали... Не, направили са от 106 до 109. Окей, пак от 106 до 109, но нямаме за сега играчите. Тук ако се па някоя стачка 89. Добре. Това е 89-ка, на какво ми. Но за да сте тренинг на някой играч. Това е друг пакет. Е този. Или пък не, знаете ли? Знаете ли какво мога да направя? Ще отворя два такива. Не. То още 300 джема ми трябва. Ще потърся още джемчета. Нека тук. Тук има 1, 2, 3, 4, 5. Не, само 5, още един ми трябва. Трябва да станат 6.
Нищо, ще отворим пакет. Цак, първи матч. Аз видеята, последните ми две дълги видеа, ги направих доста дълги, едно 30, другото 40. Нещо ще се опитам да е 20-25 минути някъде там, за да не става много скучно. Сега Джейми Варди. Видим. Пас. Варди ще накаже ли старият си отбор? Не, над вратата. Но днес най-вероятно няма да цъкаме на хето. Ендрик се опитва на палка. Рактич, Ендрик, какво да прави Ендрик? Ако се чуете какъв е този шум, има много силен вятър в моя град. Да, го даваха го 2 дена ветровито и утре и вече се надявам да се стопля. То не че в момента е студено, не просто има много гаден вятър. Сега Джейми Варди ще направи ли нещо? Там Варди отново! И пауне. Сега удар! Много над вратата, много лош удар. Много лоши шутове имат нашите играчи. Беше навлязал. Аре навлесно бе. За Левски. Аре бе, Левски. Като казах за Левски, се сетих, че днес Левски ще игра срещу Апоел Бершева. Днеска ли беше? Да, май днеска е 10. Най-вероятно Левски ще ги отстранят, няма какво друго да стане. Не, че подценявам Апоел Бершева, но Левски мисля, че са по-силни. Но после Брага трудно. Лудогорец, ако бяха, можеха да отстранят Брага. Но Левски вече трудно. Пак имат все пак шансове, имат. Сега... Не, знаете ли, нека да отворим първо пакет 104 до 111. Чак. Не до 111, а до 109, тук няма още 111. Харе, ей. Дай ми някоя по-добра картичка. Аре, отварям. Германия. CDM. Wolfsburg. Петичка. Това стои петичка. Ако ми беше написано ГК, това 100% ще да е Тер Штеген. Или Нойер ли? Не, това не. Тер Штеген май беше. Нямаше да се връщам да проверявам. Една стотачка по колко ми даваше? По колко? Такива толкова не ми даваш. 1000, нали? Чакай, то за какво ми дава 100, бе?
Чакай, то за какво ми дава 100, бе? What the... То за какво ми дава 100, бе? What the... Ще ми трябват още 5000. Даже 4800. Ето 100 единичка ми дава 100. А преди няколко дена ми даваше 1000. Това не са го променили, защото излязаха 111 киле. Най-вероятно заради това. Не, лошо. Тия ми дават само 10. Аз за какво намална загуба времето. Машарантовци. Не знам къде мога да намеря. Тук този новия евент, какво трябва да се прави? Ако натисна play матч или тренировка ще бъде, не знам. Би трябвало тренировка. Не така мисля. Да, тренировка. Ендрик сега. Ендрик. Тук сега тези като изкарам какво трябва да правя. Да играем мачове. И да събирам такива точки. Джеймове. Тук имаш чарана. Интересно, хора, интересно. Тук това вече е матч. За какво тук се чудих, това матч ли е, след като няма така резултат, не ми изписва. За какво изобщо се зачудих? Нали това е матч. Добре, започвам. Тук ще обърнем и Тотнам. Варди, Джейми Варди, подава към за Ракитич, към за този пичага, който загуби и си взе топката. Сега дали пак няма да вкараме, да видим Ракитич! Ей, това е нов стадион. Ей, доста добра бара има. Доста ме кефи. Ендрик ще се опита да топалка отдалеч. Какво спасяваме? Тук какво става? Това нов кадър от корнера ли? Доста яко са го направили. Корнер. Не. Сега остава да отида да проверя при хед-то-хеда. Там да са направили една кариера, но което шансът е по-малко от 1%. Да видим сега тук! Корнерът. Гол! Аре стига, бе!
Варди, Ендрик! И сега Ендрик стреля! 3-3. Ендрик сега не успя да отнеме. И тук Варди, тук Ракитич, ще успее ли тук Харватина? Той Харватин ли? Да. Четири на 3 в 75-та минута. Ендрик, за Варди, той ще вкара или ще подава? Ще подава и Рак ще вкара. Тук да се опита на топалка отдалеч. Малко не точно. Пак ще се опита на топалка. Какъв гол! Какъв гол на Джейми Варди! Той отправи една топалка към близката града и вкара. Ще вкара ли още един такъв гол Варди? Не, много се повярва. Добре. Отваряме този пакет. Какво? Тази стрелка бъгна ли? Имам ли други мачове да играя? Да, имам. Но няма да се занимаваме на това видео. Чакай, имам... Не, викам, имам 111 да отворя, защото... Не, това ме подведе доста. Това е нещо интересно. О, да, сега да проверявам. Тук има нещо ново. Топно няма да има и да е. Няма тук да видя. Само Премиер Лиг. Това е някакъв си подарък. Не, 1010 джема.
показва, че имам някакъв подарък. Карабия. 102 и още един пакет. И още един пакет. Още един пакет. Друга 102. Добре, че влязах тук да видя какво имам. Тук ще има повече. Не, чай за като на върса так сме смъкнал толкова много. Чакай малко, бе. Както и да е, както и да е. Имам за отваряне, да, имам. Ето, сак. Дали пък няма да съберем да отворим този пакет? Нека да видим колко играчи събрахме. Колко. Цак. Цак. Не. Още 3000 ми трябват, но не знам откъде да ги изкопая. Тук нека да отворим едно пакетче за край на видеото. 103 до 111. Ще има ли локаут? Би трябвало да има. Повярвах си пак. Една 103, колко ми дава? И тя 500, поне 600 да им нещо дава. Кой за консол? Няма го дам. Хора, ще приключа това видео. Разбира се, поставете лайк и се абонирайте за канала, ако не сте го направили. Аз бях Мартини, аре!